блестяха на екраните и изглеждаше, че славата им никога няма да угасне. Златната ера от 60-те до 90-те години донесе изобилие от таланти, но зад аплодисментите се криеше самотата и тихата борба с вътрешните демони. Утехата си търсеха на дъното на предателските чаши, които им взеха абсолютно всичко. Днес си спомняме за 10 някога обичани звезди, които бе погълнала разрушителната зависимост, загубили обещаваща кариера, близкото си семейство и уважението на цялото общество. Преди да разкрием тези леденящи съдби, натиснете бутона за абонамент и напишете в коментарите чията житейска история ви е трогнала най-много. Георги Парцалев. Лицето му предизвикваше мигновена усмивка у зрителите, които го обичаха заради комедийния му талант и неповторимото му очарование. Зад маската на радостния забавник обаче се криеше крехка душа, която не можеше да издържи на натиска на славата. Макар на екрана да раздаваше радост, в личния си живот водеше тежка вътрешна борба. С времето търсеше бягство от стреса там, където артистите намират фалшива утеха. Отначало бяха невинни чашки, но скоро се превърнаха в ежедневна необходимост, без която не можеше да функционира нито да се справи с клопките на обикновения живот. Колегите от бранша бързо забелязаха тревожните промени. Някога надежният актьор закъсняваше за репетиции и феноменалната му памет го предаваше. Режисьорите, които преди го бяха ангажирали в големи проекти, започнаха да се колебаят. Епохата на 60-те не му донесе слава в култови филми, но тъмната сянка на зависимостта вече владееше дните му. Близките се опитваха да му подадат ръка за помощ и го молиха за радикална промяна, но той с упоритост отхвърляше усилията им, убеден, че контролира ситуацията. Тази илюзия обаче много бързо се разпиля. С течение на годините предложенията за филми намаляваха и той приемаше по-незначителни роли, за да финансира разрушителния си порок. Физическият му вид се промени радикално, изгуби блясъка в очите и увереността в стъпките. Тялото, дълговременно изтощено от нагрузката, накрая безмилостно се предаде. Георги Парцалев ни напусна през 1984 година, едва на 59 години. Легендарният комик напусна този свят в забвение, далеч от блясъка на прожекторите. След него останаха само великолепните филми и огромното съжаление за таланта, изгубен в морето на разочарованията. Тъжна история на човек, успял да разсмее милиони, но сам не намерил дори мъничко от толкова необходимия вътрешен покой. Невена Коканова. Гласът и изключителната й актьорска личност принадлежаха към най-ярките явления на българската артистична сцена, а мнозина я сравняваха с най-великите световни легенди. Играеше с невероятна дълбочина, влагайки в ролите цялата си болка и огромната копнеж по свободата. Съдбата не беше много благосклонна към нея и беше приготвила труден път, пълен с резки падения. Още от младостта и наблягаше твърда съпротива от страна на тогавашните власти, което я хвърляше в непрестанно противопоставяне. Външният натиск, за съжаление, тя започна да заглушава с чашки, които постепенно я завличаха в пълен мрак. Вместо да блести на най-престижните сцени, прекарваше дълги нощи в задимени заведения, където течната утеха стана нейна вярна спътница. Всяка забрана, всеки отказ задълбочаваха безнадежността й и я принуждаваха да бяга от действителността. Кариерата на гениалната артистка приличаше на влакче в увеселителен парк. Светлите периоди бързо отстъпваха на тъмни месеци, пълни с лични кризи. Бурният характер водеше често до големи конфликти с тогавашните власти. Разрушителната спирала й отнемаше не само ценните професионални шансове, но и абсолютно най-важното – подкопаното здраве. Хората от близкото й обкръжение с огромна тъга наблюдаваха как огромен художествен талант изчезва пред очите им в мъглата на неконтролируемото пиене. В годините на 60-те и 70-те преживя впрочем няколко интересни завръщания, но вътрешните сенки бяха по-силни от волята за спасение. Многократно се опитваше да започне наново, но многогодишните навици всеки път я свалиха без жалост обратно на земята. В началото на 90-те тялото й вече отказваше да понася непрестанното натоварване. Органите, сериозно увредени от десетилетия на неуреден начин на живот, окончателно подадоха оставка. Тази неповторима и незаменима артистка отиде в небитието в края на 2000 година. Нейното наследство живее в меланхоличните записи и до днес, но ледената сянка на трагично унищожения потенциал над прочутото и име ще остане записана в историята на българското изкуство завинаги. Тодор Колев. Малцина можеха да разсмеят публиката с такава лекота и свобода като този гениален актьор и самобитен комик. Ролите му в популярни филми и незабравимите скечове с колеги се превърнаха в абсолютна класика на българската телевизия и кино от 60-те и 70-те. Но зад завесата, там където камерите вече не достигаха, се разиграваше съвсем различна и мрачна драма. Изключително чувствителната природа го правеше уязвим към дълбоки тъги, които се опитваше безуспешно да прогонва на дъното на чаша, пълна с горчиво забвение. С времето от случайно бягство се превърна в ежедневен, разрушителен ритуал. Усмивката, която раздаваше на милиони зрители пред екраните, беше често само перфектно надяната маска, под която се криеше огромна лична мъка. Психичните проблеми се задълбочаваха, а зависимостта от опиянителните напитки постепенно поемаше пълен контрол над него. Макар да беше заобиколен от приятели от артистичния свят, наясно с тежестта на ситуацията.
Вътрешните демони бяха по-гръмки от всяка протегната ръка или добронамерен съвет. В средата на 80-те името му започна да се свързва все по-често с скандали и отменени представления, отколкото с нови творчески успехи. Режисьорите се страхуваха да му поверяват по-големи проекти, тъй като надежността му беше станала чиста илюзия. Тъжната съдба на този незабравим комик се изпълни в 2000 година. Тодор Колев ни напусна неочаквано на 63 годишна възраст от 70-те. В личния живот обаче беше недоверчив, чувствителен човек, търсещ по-дълбокия смисъл на битието. Пропасната разлика между природата му и кутийката, в която го бяха натъпкали, пораждаше в него огромна фрустрация. Бягство от действителността на 70-те започна да търси на дъното на чашата. Алкохолът стана неотделим негов спътник, помагащ му отначало да преодолее срамежливостта и социалната несигурност. От случайните посиделки незабелязано се развило силна зависимост. Стартед изяждала таланта му. Щом завесата падаше, той бързаше в компанията на съмнителни личности, в занемарени кръчми, където можеше да забрави за художествените компромиси. Режисьорите започнаха да изпитват страх пред ненадежността му, а предложенията за големи роли, за които копнееше, ставаха все по-редки. Светът му ставаше все по-мрачен. Макар близките приятели да се опитваха да помогнат на този добродушен човек и да го насърчаваха към лечение, демонът в бутилката беше винаги с крачка напред. На 80-те изглеждаше, че новата ера би могла да му донесе вътрешен мир и творчески възможности. Здравето и психиката му обаче вече бяха от многогодишния нездравословен начин на живот толкова опустошени, че не можеше да хване второто си дъхане. Затваряше се в себе си, губеше контакт с действителността, а пътищата му водеха вече само там, където му наливаха поредната доза. Стана сянка на някогашната звезда. Коста Цонев ни напусна твърде рано, оставяйки след себе си само спомена за великолепния актьор, когото собствените му сенки бяха напълно погълнали. Кюст, Апостол Карамитев. Разполагаше с абсолютно неизчерпаема енергия и актьорски талант, с който покоряваше всеки зрител. Неповторимостта му, отличаваща го от колегите в бранша, беше едновременно и своеобразен недостатък, и изключително качество. Беше стихия, не можеща да стои неподвижно нито за секунда. За тази хиперактивна маска се криеше неукротимото желание за непрестанен адреналин и див жизнен ритъм, който скоро започна да съчетава с огнените напитки. Чашата просто му даваше фалшиво усещане за пълна безстрашност и огромна сила. В годините на 60-те принадлежеше към най-охотно ангажираните лица и блестеше в много култови филми. Успехът обаче беше съпроводен от нарастваща склонност към бурни вечери, завършващи чак по разсъмване. Страстта към рискови изяви и прословутата слабост към компанията под въздействие на опиянителните течности се превръщаха в истинска хазартна игра. Творците започнаха да имат все по-сериозни опасения относно безотговорното му поведение. На прага на следващото десетилетие житейската му ситуация напълно се изплъзна от всякакъв здравословен контрол. Важните роли бързо намаляваха, тъй като рискуването на скъпи снимки с непредсказуем артист малцина можеха да си позволят. Приятелите го предупреждаваха многократно, че каскадьорските му номера в нетрезво състояние няма да свършат добре, но той пренебрегваше съветите им. Вярваше в безсмъртието си и изобщо не забелязваше опасно приближаващото падение. Този хазартен стил на ръба накрая си поиска абсолютно най-високата мислима цена. Апостол Карамитев ни напусна трагично и неочаквано в разцвета на творческите си възможности. Феноменалният актьор напусна този свят при обстоятелства, буждащи болка и неверие и до днес. Стефан Гецов имаше лице, което зрителите запомняха незабавно и специфичен начин на изразяване. Предразполагаш го за роли на силни, земни мъже от плът и кръв. Талантът му обогати десетки незабравими произведения, радващи целия народ и до днес. Макар на екрана да изглеждаше безгрижен и весел, вътрешният му свят беше пълен с тъга. На 70-те и 80-те блестеше в култови проекти, радвайки цели поколения зрители. Щом обаче гасяха светлините на камерите и се завръщаше в празния си апартамент, ледена опустялост го обземаше. Нямаше семейство, което да му осигури солидна опора и подкрепа в трудните моменти. На 90-те актьорските шансове започнаха предпазливо да намаляват, а новата епоха донесе напълно различни изисквания. Името му бавно изчезваше от заглавията и с напредваща възраст все повече беше откъснат от средата. Здравословните проблеми, влошени от десетилетия нездравословен начин на живот, започнаха интензивно да дават за себе си знак. Познатите го чуваха все по-рядко, тъй като доброволно се беше оттеглил в уединение, изпълнено с много мрачни мисли. Стефан Гецов ни напусна като уморен човек. Уморен от борбата, която губеше от твърде много години. Останаха след него роли, помнени наизуст от много поколения зрители, и огромното съжаление за таланта, унищожен от тихия, неотделим спътник от бутилката. Астрох Мариан Поп, обичан изпълнител на изгубени и до някъде неадаптирани герои, когото милиони българи познаваха от популярни филми и сериали. За зрителите представляваше съвършеното въплъщение на обикновения малко нескопосан, но в основата си много добър човек. Зад маската на извънредно харесвания комик се криеше обаче неизмеримо крехка и уязвима душа, неспособна да устои на тежката действителност.
Бягството му от суровия свят стана разрушителната и напълно поглъщаща зависимост от алкохол. Този пагубен демон започна постепенно и много жестоко да унищожава не само обещаваща кариера, но преди всичко физическата обвивка и основното човешко достоинство. С течение на времето артистът напълно губеше контрол над ежедневния си живот и спря изцяло да се грижи за вида и хигиената си. На театрални репетиции и снимачни площадки идваше често в много лошо състояние. Колегите от бранша и членовете на екипите си спомняха колко неизмеримо трудно беше в последните години да се дели с него каквото и да е общо затворено пространство. В гримьорните трябваше често да се отварят всички прозорци до упор, защото специфичната миризма на дълбокото падение беше за мнозина буквално задушаваща. От огромна жалост към съдбата му всички мълчаха. Огромната му свръхчувствителност и неспособността да се примири с несправедливостта го тласнаха чак на абсолютното дъно. Краят на земния му път се изпълни при обстоятелства, болезнено разтърсили филмовите среди. Отиде си твърде рано. Останала е само памет за прекрасния актьор, когато собствените му сенки бяха напълно погълнали. Наум Шопов произхождаше от елитна артистична среда и огромен талант имаше в себе си от рождение. Дарбата му го извиси скоро на дъските на водещи национални сцени, където изпълняваше най-трудните роли с пълна бравура. В годините на 70-те и 80-те принадлежеше към признатия актьорски елит, но непрестанният натиск на тогавашните реалности върху свободомислещата му природа беше изтощителен. Утеха пред непоносимото професионално треперене започна все по-често да търси в предателската чаша, доставяща му моментно разхлабване. Опиянителните напитки станаха негов ежедневен спътник и му помагаха да преживее болката на живота под постоянно напрежение. Демоните от миналото не спяха, а тайната зависимост непрестанно се засилваше. Зад елегантното лице на интелектуалеца се криеше изтощено същество, чието тяло бе смачквано от сериозни физически недъзи. Многогодишното натрупване на тежки здравословни усложнения и неразрешимите лични кризи го доведоха постепенно чак до ръба на пропаста, когато вече нямаше сили да устои на непоносимите болки и неотвратимия психичен упадък, се примири с съдбата, не поддаваща се на промяна. Наум Шопов ни напусна като човек, победен от демоните, с които беше воювал в мълчание в продължение на твърде дълги години. Остави след себе си феноменален творчески принос и дълбоко уважение от всички, познавали много жестоката и неизмеримо болезнена цена на живота му. Георги Калоянчев. Дрезгавият му глас и майсторският талант пред камерата и на сцената дефинираха цяла една художествена епоха и донасяха вкуса на автентичната българска развлекателна сцена. Принадлежеше към легендите на българското кино и театър, влагайки в ролите парченце от извънредно чувствителната си душа. Животът на артиста от развлекателния бранш обаче означаваше непрестанна въртележка от задимени клубове и безкрайни дружески излети. Именно в тази дива среда намери своя най-голям, но заедно с това и най-предателски съюзник, без когото скоро не беше в състояние да изпълни нито едно публично изяви. На 70-те и 80-те действаше в много популярни продукции, където изцяло сияеше огромният му талант, спечели хиляди верни почитатели, но успехът на сцената вървеше ръка за ръка с автодеструктивния стил. Отдавна страдаше от сериозни здравословни проблеми, които безмилостно потушаваше с литри алкохол. Тази жестока комбинация постепенно ставаше тъжното му ежедневие, а опиянителните напитки му доставяха фалшиво облегчение от нарастващите здравословни проблеми. Приятелите с болка наблюдаваха как този артист бавно губи сили и чезне пред очите им. Каквито и съвети за специализирано лечение да му се даваха, ги отхвърляше упорито, тъй като живот без течната си патерица вече изобщо не можеше да си представи и беше се примирил с тъмната си съдба. Тялото, подлагано с десетилетия на безмилостно третиране и зависимост, накрая подаде оставка. Георги Калоянчев си отиде твърде рано, оставяйки след себе си силни спомени и огромната тъга от отиването на артист, чийто пламък беше угасен от демона на дъното на чашата. Иструс Петър Слабаков. Лицето му, което зрителите запомняха незабавно, и дълбоката сериозност, която се отнасяше към всяка роля, го правеха истинска легенда. Виждаха го като олицетворение на спокойствието и благородството, но в частния живот зад затворени врати се разиграваше съвсем различна история. Беше история на мъж, все повече затварящ се в своя вътрешен свят, където главна роля играеше абсолютната скромност, граничеща с пренебрегване на себе си. Доживотната му борба с дълбоки депресии и непрестанния страх от смърт и старост го доведе постепенно до много особен начин на живот. С напредващите години у него се развиха болезнена неприязън към модерните удобства и излишния лукс. Случвало се беше на любимото му вилно място да прекарва дълги дни в пълна изолация, облечен в стари, скъсани половери и панталони, помнещи десетилетия. Колегите, посещавали го в уединението му, не можеха да не забележат специфичната миризма, неотделимо принадлежаща на напредналата му възраст. Беше много тежка, землиста и мухлясала миризма на старо дърво и влажни стени, дълбоко вгризала се в нишките на дрехите. Към нея се примесваше типичният сладникав дъх на старо тютюневище. Тази миризма на самота, както я назоваваха някои приятели, беше визитната картичка на мъж, отдавна отказал се от светската суета. При снимките на последните си филми идваше с аурата на човек,
вече с единия крак принадлежаш другаде. Петър Слабаков ни напусна в дълбока старост, оставяйки след себе си незаличима следа в историята на българското кино и театър. Остава в памета като икона, чиято духовна чистота беше в пълен контраст с телесната умора и специфичната миризма на стар, мъдър и дълбоко уморен от света човек. Тези 10 легенди на българското кино и естрадата ни напомнят за всеобщата истина. Славата и богатството не заличават дълбоките болки. Зад лъчезарните усмивки на голямото платно се криеха понякога души, изядени от страха пред утрешния ден, от болестта, самотата или от демони, които никога не са успели да победят. Напишете в коментарите коя съдба от тези легенди ви е трогнала най-много и ако все още не сте абонирани, кликнете върху камбанката сега.